Здравейте, YouTube и аз съм Оли и днес сме играем една игра. Игра в сървър. И колко няма съм срещу ботове да му отбиват някакви собаци. И затова само гледайте и не знам. Тогава ще го назначи към нашия, го назначи към хората. Само приходим по нито. Ти успяваш. Викам, защото не съм злобна, викам. Ти трябва да го разбереш, викам, човек, викам, трябва да мисли на хората отдолу. Значи, нали, Отива война отговаряш за хора, ти отговаряш за територия. шпионки там някакви. Ето ги. Ще има линк за играта. Ще има линк за играта и... Играта е много яка. И като ме убият си тръмпиха. И я решал. И е сега